Добре дошли в новото ми видео. Рано за преди. Искам днес да играем Brawl Stars, както виждате. И има мега ядък скин. Като след малко пак ще имаме видео. Не може да го кажа до тук, бе, аз съм много тъпа. Уникален скин. Това е, даже ми е най-силният, тук може да видите. И се върнаме, когато изиграем една игра. Или просто се пошегувах, нека да я влеземе. Изчакайте малко, само се избера геймът и се върнахме и сега ще играем с моят най-добър приятел, а именно Васко Защелевна. А зато ме изтри. Ми ще се върна, когато пак го направя. Ами брат, не успях да го направя, така че нека да влизаме. А той ми пише хай, казва здрасти на вието. Той просто стана реди. И се върна, когато ни... то зареди. Дивално. Ми хора, нека да играем сега. Слаби са малко. Вижте ли, има някакви леон. Бам. После мисля да играе с Гого. Не Гого, брат ми, но с тате. Ама това ще е после в следващото видео. Може да е и утре, но не знам. Но и... Лео! Не! Давай то... Не, аз съм то. Дай бе, Алекс! Той ще ми шъка. Не, Алекс, изчакай ме! Алекс! Браво, Алекс! Внимай, тук е медицина! Пак победихме, вижте, пак сме победили. Бъдете спокойни. Изпълнихме и някакъв квест. Звезда! Глупост. Той ми от клуба само не учили. Тели? Чао! Видяхте ли? И един човек ме написа да гледам това е сезон и метрото иска само ми кара да проверя нещо. Виждате? Моля хора, вижте! Какво е това? Не знам какво е. Той сигурно е играл 2 години. Той ми е приятел. Казал ми, че не е играл игра с това. За това се извинявам. Той каза, че ми е приятел. Ама каза, че не е играл някъде на приключване при мегабоксите и се е върнал на спонжо на пиците, апдейт с пиците. Знаете апдейт с пиците? Знаете го, играли се го. Ако не знаете какво надява Brawl Stars, една игра с човек ще да се изберете герои, скиновете, блинкове, геймове. Аз съм ако ми върнах се хора и не го върнах. Шопа има нещо, взял. Не, никой съм взял, просто изиска. Няма кажете, не се видите били. Як ли се тълсти, но съм такива взял. Има не знам, хора.
Това е моят приятел. Щом се забравя. Защото Маркото се казва. И той има 77. Какво ще има Леон, Шели, такова Едгар, Шели, Крол, Кит, там ще е знаменито, Козбой, Макс, Колт, Тато Карма, Бул, Нинджата. Не бе, просто няма изгледам, просто не писал. Той има много силни. Аз ще надявам да не кога стигна до края. Видяхте ли нещо? Стойте, видяхте ли вие нещо? Не сте видяхте ли? Хора, хайде да се върнем. Ето има стана. Има стани, който събираме за него. Не, извинявам, много се извинявам. Съжалявам много. Ето. Виждате. И номера, който е на 0. И ето на 41. Това се може да играем на старта. Той играл преди 5 часа. След това. Този играл преди 1 час. След играла. Пътата преди 23 часа. Където има 23 часа. 5 левел. Аз съм 24 левел. И ето е мамата, тя играла преди 4 дни. Играла е толкова малко, 74 игри на шоу, но за един толкова билетчета, ранките и много. И тя има като ще аз има по-малко. Този го нямам, този. Не го нямам твърде много време, изчакайте само води. И нека се почнем. О, стига хора! Окей, върнах се. Не да се дам. Този мод какъв е? Пишат долу в коментарите. Може да това да помня. Това се събира билетчета. Ще да отключим май нещо. Какво? Ей, пуснах си с новия. И което ще ви кажа. И ето, пуснаха се и горе има такъв като моя. Този има Анджело, този си купил нещо. И сега не знам на къде хода буквално. Така, волосът да може да нацелиш. Ха-ха-ха-ха. Франка малко е досаден. Тук са много силнички. Не, ще попадат. Тези са невъзможни. Може ли да това ще се пускам на това? Това ужасни са. Не трябва да се пускам. Какво става? Кодяк! Кодяк! Бягай! Ека! Аз ще те защита! Ти бягаш! В нищото! Да се скриеш! Трябва да се скриеш! Чувствам се за...
Haha. И убей го. Давайте! Кой трябва да ми бие? Кой? Ей, този Франк ме много дразни. 6 секунди! И аз убих последния, защото съм много в едно и той бяха да постъпля. Не искам да знам. Айде, че ходих тази дума. Може аз да различните шумове. Остан правото нещо. Проекта пища, бля-бля-бля. Охо! Искам да снимам писмата. Хора, това означава... трябва да бъде това. Това до 3-4 месеца, 5 месеца, 5. Не, 6 месеца. Вау! Ихо. Das macht die. Are they ready? Ами хора, за железие той кикна за съжаление и мисля това да е от това видео. Ако ви е значи, който не си за това от нас и чао!